И напомняне да ни слушате и по радиото, ако трябва да напуснете дома си, 95,7 е частотата на ултракъси вълни за София. НАП проверява 190 богати с коли с чужди номера, водеща тема за 24 часа. Това се случва след напомняне на премиера Борисов. Проверяват ги от НАП. Стартирала е тази проверка в края на миналата година. По искане на данъчните от КАТ предоставили пълна документация за всички коли, имената и точните адреси на собствениците. Има напомнене, че Бойко Борисов е призовал през април, по време на бала на КРИП, всички с чужди номера да си платят данъците и се е заканил да бъдат снимали колите паркирани отпред, по време на срещата с хората от КРИП. Оказва се, че около 70 души от проверяваните побързали да си сменят регистрацията на колите и са платили дължимите данъци заедно с лихвите, защото номера е следния. Ако си с транзитен номер, се води фирмена собственост, а ползваш основно за лични нужди тези коли, всъщност неправомерно теглиш данък добавена стойност. За 23-ма от собствениците обаче е имало разпоредена данъчна ревизия, тъй като доходите им не съответствали на притежаваните от тях имоти и коли. Пета лавина убила планинарите. Показвам ви друго заглавие, друга водеща тема от вчерашния ден. Трагедията на Витоша с двамата загинали. 16 спасители с две овчарки изровиха телата им до хижа Алеко. Единият оставя дете, сираче, а другият съпруга без любим. Не тръгвайте в планината след прясно навалял сняг. Отново призив от Планинската спасителна служба към всички, които посещават планината и на които предстои да ходят. Рила и Пирин са най-лавина опасни, се казва в тази публикация. Селфи пред лавина уби двама на Витоша. Друго заглавие по темата. Появи се нова мода за нощни и опасни разходки по планините, отбелязва Монитор. Стандарт казва, че селфи с лавина погуби двама. Младежите пратили снимките на близките си минути преди да бъдат затрупани. Вижте още от репортажа на Богомил Грозев, в който предупреждаваме къде е най-опасно в момента, кои са най-фаталните грешки, защото по-късно ще бъдем и наживо с Данаил Глишев на планината, където се случи това на Витоша. Вижте репортажа сега. Планината се ходи само ако си добре подготвен, екипиран и информиран за времето и за местата с лавинна опасност. А през зимата туристите трябва да носят така наречения лавинен уред. Когато излизам в планината си го слагам под дрехите и работи през цялото време. При нужда, когато трябва да почна да търся, се дърпа един цип, втори цип и си го вадя уреда от тук и започвам да търся. И допълват, не се опитвайте да се ориентирате, почти е невъзможно. Няма шанс да се ориентирате, нищо не можете да направите. И още, в лавинния район се ходи без твърди предмети. Добре да откачите каишките на щеките от вас. Ако ските са прикрепени посредством някаква каишка или някаква връзка към вашите обувки, също да ги разкачите. Така че ако ви завърти лавина, да може тези неща да изпаднат от вас, да останете само с раничка и дрехи. В България за момента няма регламент и санкции за каране извън разрешените зони. Докато в много страни, така наречените фрирайдери, остават без картите си за лифт, ските или сноуборда и дори в някои случаи им се налага глоба, ако нарушат правилата. У нас обаче ски патрулите нямат никакви права. В момента се работи в тези комисии, които ще направят това нещо да се урегулира и тогава може би ще има смисъл цялото това нещо. Не може да се качиш просто и така и да правиш каквото си искаш. Не е в планината, не е в тези атмосферни условия. Професионалните скиори казват, че дори един човек, скиор или турист, може неволно да предизвика лавина. А понякога природата сама ни поднася снежната стихия. Затова трябва да сме подготвени. След малко в предаването включваме на Данаил Глишев с хора, специалисти, планински спасители, с конкретни съвети и с подробности за тази трагедия. Минус 24 градуса през уикенда, февруари неврахлита, следен дъжд и още сняг. Днес специално, поне по впечатление на ранобудния ни екип, минус 5, минус 6 градуса в София, значително по топло, отколкото вчерашните минус 14, но задава се нова порция студ. С климатолога Георги Рачев ще коментираме какво да очакваме в следващите дни, в събота и неделя, а и по-нататък през февруари. Следете и прогнозата с Никол. Баща на Хлуи Би 3 са ученички на сина си пред деца и учителки. Ще го обвинят в хулиганство. Тази тема присъства и в новинарските ни емисии. Вижте репортажа,
който имаме, но ще бъдем наживо с Вероника Димитрова след малко във въпросното училище Дамян Груев, 17-то СОУ. Три момичета бяха набити от родител на техен съученик и свитата му. Инцидентът станал в част по биология в гимназията в Софийския квартал Красна Поляна. Сега видеото, а подробности и живо включване малко по-късно. Минути след началото на първия учебен час на учениците от втора смяна в 17-то СОУ в София. Четирима души, двама мъже и две жени нахлуват в училището, избутват охраната и влизат в часа по биология на 11-ти клас, за да търсят Калян. Бил казал на родителите си, че бил систематично тормозен от две години, а това момче въобще не е пипано. Напротив, даже той тормози хора от него. Въпросното момче, той се заяжда, където е станал конфликт заради него. Кой момче се е заяждал? От 10-ти клас, където е. И... Чието родители са дошли? Да, чието родители са дошли и с мен се заяжал някой път, глупости ми говори, но не му обръщаме внимание. А причина за саморазправата е конфликт между ученик от 10-ти клас и ученик от 11-ти. Именно бащата, майката, лелята и братовчет на едно от момчетата идват в училището да се саморазправят с другото дете. Те са влезнали въпросните родители и са казали, търсиме едно момче и пепеляшка, въпросът е пепеляшка, една наша приятелка и майката е фанала за ръката, казала е, ела сега отвън да видиш какво ще се случи с тебе. Нали умислят са реагирали, нали да предпазват. И те са реагирали да си я защитят. Така гневът на семейството на десетокласника си навлекли други две момичета. Мъж, 120 кг, аз го видях лично. Така огромно момче и биеше Мари на момиче, което е 40 кг от нашия клас. И са фанали едното момиче, което е, не знам, не съм сигурен, бащата на въпросното момче. Е ударило момичето, едното момиче. Друг па е фанал едно момиче за врата. Според директорката, десетокласникът, чието семейство е нахлул в час, е добър ученик. Нямал проблеми и не се оплаква от тормоз в училище. Деца с така травми няма. И не мога, не съм събрала цялата информация, не мога да бъда напълно полезна. Час по-късно родителите на децата и учениците отидоха в трето районно управление, за да дадат показания. Участници и свидетели отказаха да застанат пред камерата ни, именно защото по случая тече следствие. В полицията е задържано семейството, потърсило саморазправа. В училището ще има нова, по-засилена охрана. Пепеляшка, Снежанка, Карабас, Барабас, приказки от българското училище, специално тази история с продължение от Вероника Димитрова, включване на живо за този пореден сигнал за агресия и насилие, само че вътре в клас. Данъчни проверяват задържания кмет. За Иван Евстатия ви показвам публикация от Стандарт. Имуществото му не отговаря на неговите доходи. Това обаче се разбира след цялата история с десетокласничката, момичето, с което се твърди, че изнасилил Иван Евстатиев. Изпили с ученичката бутилка водка за час и половина. Това твърди 168 часа. След като изнасилил ученичката, кмета слязал да си плати тока и водата. Иван Евстатиев обезчестил дъщерята на секретарката си. Това от седмичника 168 часа. Благ човек, но види ли жена тежкой. Баща му бил партизанин, тъст му бивш окръжен секретар на БКП за Пазарджик. Иван Евстатиев е със студент с Янаки Стоилов и Тодор Батков, съобщава още тази публикация. Останалите теми за дума, водещо заглавие, че вота на недоверие срещу правителството ще е на тема здравеопазване. Признаха нарушения за ваксината Пентаксим, пише изданието. И още, майки с бебета хукнаха по изследвания, оплашени са от турските ваксини. Москов извади сертификат за безопасност. Това е публикация в Телеграф. Майките да не изтерясват заради ваксините. Доцент Атанас Мангъров, завеждащ детското отделение към инфекциозна болница, успокоява и се опитва да успокои хората. Опасно е да не се имунизираме. Някои от заболяванията са много тежки, казва той. А наблюдател от страницата във вестник сега казва, децата са жертва не на отровни ваксини, а на отровни спекулация. Вместо да опита да спести истерията, прокуратурата е отруи нарочно или от некомпетентност. Вижте по тази тема още от Мария Малашева. Дана малката Ева е една от многото, които историята с ваксините изправи на ногти. Няма как да не се притеснявам. Просто това е факт. Това е най-милото нещо на човек и не знам дали какви ще бъдат осложненията евентуално. Личните лекари вече получават обаждания от разтревожени родители, които питат вреден ли е турския препарат или не. Няма разлика на децата имунизирани преди с предишните ваксини и с вакцинираните с тези ваксини. Медиците успокояват още, че с произведения във Франция, но комплектован в южната ни съседка Пентаксим, се имунизират и турските деца. Никой едва ли би направил ваксина, която да вреди на децата.
Доказателство за това имало и черно на бяло, уверяват от министерството. А специалисти твърдят, че и неразрешената противохепатитна ваксина също не била опасна. Бившият здравен министър Стефан Константинов обаче подозира, че има нещо гнило. Да признаят, да кажат, ето тази ваксина ние разменихме, но тя не ни върши работа. Може да я подариме на друга държава или се опитаме да я продадеме. Според него наредба номер 10 се използва като спасителен пояс. Именно въз основа на нея министерството внесло неразрешените ваксини. И още едно уточнение от ресорното министерство. Финансовата стойност на дарението, което сме дали и получили от Турция, е почти еднаква. Може да се говори за някаква икономическа изгода за държавата преди по-евтината цена на ваксината от Турция? Да, ама ще ме скарате с партньорите ми в Турция. И докато споровете тъкат, лекарите се безпокоят, че последствията от скандала могат да бъдат сериозни. И ако ние не си вакцинираме децата, те ще се разболяват от истински тежки болести, от които човек може да загине. Затова съветват имунизациите да продължат. По темата вот на недоверие, на тема здравеопазване, вот на недоверие срещу правителството, очаквайте в студиото Даниела Дариткова от ГЕРБ, Борислав Великов от Реформаторския блок, Емил Райнов от БСП и Тунчер Кърджалиев от ДПС. Двете партии съвместно инициират вота на недоверие. Това е малко по-късно в предаването. Акушерката Емилия била още 7 деца. Семейството на едва оцелялата Никол иска 400 000 лева обезщетение. Емилия Ковачева казва, не чувствам никаква вина. Затова репортажа след малко. Но сега ви предлагам да видим видеокарикатурата на Чавдар Николов, която може да виждате и в V-Box 7, съвместно с NetInfo я правим. Тя е на тема здравеопазване. Я да я видим. Еми, да, виждате, няколко теми в една, включително и SMS-ите. Турските ваксини или всъщност имунизацията против предсрочни избори. Не пропускайте тази тема, не пропускайте и участието на правосъдния министър. Като гледам тия SMS-и, се сещам, разбира се, и за всичко, което се случва в правосъдието. Сега към репортажа на Деси Георгиева с подробностите около процеса срещу акушерката, която, за която видяхме от видеокадрите, как се грижи за малките деца, включително за бебето Никол. По ирония на съдбата, Емилия Ковачева застана пред Темида в деня на родилната помощ. Акушерката е обвинена в опит за убийство на новородено. Чувствате ли вина за инцидент? Не, моля ви, не чувствам нищо, не. Да канонизираме. Ще кажа защо. Защото всички млади хора, както и ние, се върнахме към църквата да се молим детето ни да оживее. Има родови травми, за които ме обвиняват, че съм виновна. Това е. Изображенията, които се виждат от записите, са именно на подсъдимата. В останалите записи няма никакво насилие на това дете. А записите от побоя ужасиха България в края на април. Камерите много неща може да показват. Моля ви, не искам повече нищо да кажа. Моля ви, не искам да кажа. Но пред съда адвоката й каза, че не е виждала записите от камерите в родилното. Процесът беше отложен, за да може Емилия Ковачева да ги изгледа. Защитата на акушерката упрекна прокуратурата, че ги е разпространила в медиите и поиска от съда да забрани на медиите да ги показват. Повярвайте ми, прокуратурата не е разпространила този запис и няма как прокуратурата да спре към настоящия момент това разпространяване. Има проверка за изтичането на този запис в медиите, която проверка продължава и към настоящия момент. Съдът уважи свободата на словото и няма да забрани записите. Магистратите отказаха да освободят Емилия Ковачева, като изменят мярката й от домашен арест в по-лека. Отказаха и да търсят вина в София Мед, защото според защитата болницата я карала да работи в нечовешки условия и това довело до инцидента. Първото, което е да отиде при господин Плевнелив и да поиска орден Стара планина за госпожата за извънреден труд, че е положила. Майката на битото бебе беше лаконична и обрана в реакцията си. Как е детето ви? Много добре. 12-ти ден не показват аутопсията на пребития Тодор. Във Враца пълзи слух, че умря от болно сърце. Публикация от 24 часа с подзаглавие: сега ще излезе, че ученика е пребил поничките и после умрял от радост. Това е написал учителката Петя Михайлова. Следим развитието на този случай. Днес от Враца ще проговори един от основните свидетели, всъщност човек, който се опитвал на място да спаси Тодор в момента, в който е започнала агонията. Какво се е случило в действителност? Какво ще каже
този човек, който не е говорил до момента пред електронни медии. Деси Георгиева ще го включи на живо малко по-късно. Какво се е случило в фаталния ден с Тодор, според свидетелските твърдения на човека, който ще проговори днес за първи път на живо? На тема Враца, преди малко и Никол с черен хумор вече вика, що е град, май трябва да го затворят. Защо го казваме? Защото има отново тежко престъпление там. Стрелба срещу един от най-богатите хора в града. Сега ще видите и неговата снимка. Бори се за живота си. Казва се Краси Яричката, така го познават хората. Бизнесмена се казва Красимир Николов. Прибирал се с джипа си, когато маскиран мъж го е нападнал пред неговия дом. Изстрелите са били много, попаднали са в ръцете, краката и корема му. Нападателят е един. Яричката е стабилизиран в местната болница. Транспортиран е обаче в момента в София. За Николов във Враца се знае, че бизнесът му не е сенчест. Занимава се с автомобилен транспорт. Не е криминално проявен. Мъжът живее в престижен квартал, недалеч от училище Васил Кънчов, училището на убития Тодор, за когото преди малко говорихме. Цялата улица с нощи на място на стрелбата е била блокирана от полиция. Проверявал се с металотърсач, се е търсило и оръжието на престъплението. Румяна Попова е на място и подробности в включване на живо предстоят в предаването. Още теми. България под натиск да стане фронтова линия срещу бежанците. Чехия и Унгария засилиха опасенията от създаване на буферна зона на Балканите. Много коментатори казват, че като се затопли времето, започва нова бежанска вълна. 4 милиона души ще се опитат да стигнат до Европа. Междувременно Македония и Гърция ще затворят границата си така, че е възможно да започне преминаване през България поради липса на друг маршрут. Затова ще говорим по-късно с Илияна Йотова и с Емил Радев, евродепутати. Единия от квотата на ГЕРБ, другия от БСП Лява България. Евродепутати са. 168 часа, разказ от първо лице от Германия, страшни истини за бежанците. Към лагерите постоянно хвърчат полицейски коли, самите те се разправят помежду си. Имигрантите в Германия товарят колички и казват Deutschland плаща. Продават жените и децата си като проститутки и някои от тях се самоубиват от отчаяние. Хвърлят помощи, защото носят само маркови неща. Така се казват, така са озаглавени тези страници. Страшни истини за бежанците, които не знаем. Това от 168 часа. Още теми от печата. Вчера съвместна пресконференция на президент и вице-президент на Дондуков 2. Разминаване между президент и вице-президент. Поне такова напрежение беше усетено от присъстващите журналисти. Да покажем и част от Twitter съобщенията, които бяха пускани по време на съвместната пресконференция, само че се пускаха единствено цитати от Плевнелев, не от Маргарита Попова, понеже тя нямала Twitter. Това са обяснили по-късно. Какво е казал Плевнелев? Части от речта виждате и в момента. Има ли някой освен мен, който открито да говори за задкулисието? Понякога се чувствам сам в усилията си срещу задкулисието и липсата на върховенство на закона. Солени сметки за ток през февруари. Показвам ви още едно заглавие от вестниците днес. При парното също скок, но не трябва да е шоков. Знам, че трябва да вървим след малко и към прогнозата за времето и към новините. Да ви покажа обаче един от клиповете, който набра скорост в интернет. Как се ходи до туалетна в космоса. Пускаме клипа и сега ще ви разкажа какво се случва всъщност. Британският астронавт Тим Пик отговаря на въпроса, който някои си задават, как се ходи до туалетна в космоса, и показва. Пик е на Международната космическа станция от месец насам. Той е първият официален британски астронавт. Видеото е разпространено от Европейската космическа агенция и Reuters. Какво казва той? Ето отговор на големия въпрос. Как да отида до туалетна в космоса? Много е лесно. Ето е тръбата, в която трябва да отидете по малка нужда. В общи линии това изобретение прилича на прахосмукачка. Това е клипа. Ако имаме време да покажем един красив изгрев, да не сме само на тема туалетна в космоса, а да покажем и какви красоти могат да се видят оттам. Изгрева на Международната космическа станция, видян оттам, изглежда по този прекрасен начин. Пожелавам ви да имате много-много хубав и прекрасен ден. След малко ще видите какво ни очаква като температури и като градуси. Още две любопитни заглавия. Американки правили секс с извънземни, родили им деца. Ако искате, се отнесете скептично към тази информация. Обединили са се в общност на хибридните бебета. Група американки твърдят, че правили секс с извънземни и им раждали деца. Едната
Всъщност две го твърдят това нещо и си преброили, че имали общо 13 деца от извънземни. Едната родила 10, 4 момчета и 6 момичета. Според мен никой не ги е виждал, включително и бащите. Те не просто отвличат нашите деца, а създават по-добра човешка раса. Категорична е невестата на извънземни, но предупреждава, че пришелците взимали само жени, които искат да бъдат отвлечени. Тия, които не искат да бъдат отвлечени, не ги закачали. Никол, добро утро отново. Какво време ни очаква? Подходящо ли е за отвличане от извънземни? Не знам.